Здравейте и добре дошли отново в моя канал. Днес заедно с вас ще отваряме поръчката ми от Shein. Преди да премина към поръчката, искам да ви напомня за моите промокодове в сайта на Slim Chic и в сайта на The Green Bear. Ще ги изпиша някъде тук отстрани до мен, а линк към сайта на The Green Bear и Slim Chic ще намерите под това видео в описанието. А сега нека да преминаваме и към самата поръчка. Отстрани, ето тук, ще оставям снимки на всеки един артикул, за да може, ако си харесате и вие нещо, да си го намерите и поръчате. Пожелавам ви приятно гледане! Започваме с първата дрежка. А именно ето този къс топ, който е черно-бял, не прозира, което е страхотно. Отстрани на снимката ще видите как седи на манекена. Много е хубав, еластичен е. Следващата дрежка. Ето тези къси панталонки, които са доста красиви, с висока талия. Те са малко по-официални. Ето така изглеждат отзад и отпред. Ето вижте и копченцето. Имат си и джобчета. Много ми харесват. В ето такъв по-бежев цвят са. Следващата дреха, тук имаме един много хубав официален топ. Сега ще ви го покажа. Ето така изглежда. С много красиви цветенца отпред. Ето така ще приближа. И има камъчета. В принцип, според мен трябва да се пере на ръка, защото в пералнята може да паднат тези камъчета с регулиращи през рамки и отвътре има подплънки. Няма нужда да се носи сутиен съответно. Ето така е отзад и закопчалката. И отново може и нея да си я регулирате. Много е красив. Следващият артикул, отварям го и ви го показвам. Това е тази много сладка, симпатична чантичка, която си е по-скоро за аксесуар, защото отвътре, ето вижте как се отваря, има две копченца. Има си и дълга дръжка към нея. Ето отвътре как е. Защото в нея може само да се сложи примерно малко мини парфюмче, гланц, червило, малко огледалце и някакво много малко мини портманенце. Но като цяло сега тази година са доста модерни такива чантички към тоалета. Просто е така да си ги носите. Има доста различни видове в Shein и са доста ефтини, на цени между 7-10 лева, което е супер. Така че просто може така да си вземете една за аксесуар. Тук имаме ето този кейс, който е с целувки и по края е с бели лентички. Той е за телефон iPhone 15. Ето така. Има и други подобни такива моделчета, отново с целувки. Следващият артикул е ето тази обица. Сега ще я отворя. Надявам се да се вижда. Ето така. Но като цяло, така или иначе, вие ще видите отстрани на снимката точно как изглежда, за да може да добиете представа. Доста е мъничка. И тя е за такъв пирсинг, който е на ухото, нали, където се слага тук на самият хрущял на ухото. Може да разгледате. Има такива и малко по-големи.
кълъв за телефон. Този е за iPhone 15. Ето така изглежда кълъвчето. В много летен стил. С плодове. В много летен стил с плодове. Много е красиво. Следващата. Тук имаме бански. Ето така изглежда банския. Това е горната част. Той е в размер XS. Много е красив. Малко по-изрязан е той. Ето това е долната част. Отстрани се връзва и ето тук отпред има интересни детайлчета. Ето така. И явно момичето си е поръчало в комплект да е към банския и ето тези чеклички. Сега ще ги отворя. Ето така. Те са малко тези по-тежките чекли. Ето по-близко, за да ви ги покажа. И детайлите ето тук отгоре. Но изглеждат доста хубави и доста удобни, което е най-важното. Тук имаме два пирсинга за пъп. Ето го единия. Няма да го отварям, защото е опакован. Ще го видите тук отстрани. Другият мога да го отворя и ще ви го покажа. Ето така изглежда с едно цветенце. Ето така. Има такива и в други цветове. Самите цветенца са в различни цветове. Жълто, лилаво, синьо, зелено. В случая това е беличко цветенце. Следващият артикул е дреха. Това е едно сетче, комплектче от две части, къси панталонки. Ето такива малко имитират Adidas. Черни са спортен екип. И ето горната част е потниче късо, топ. Ето така изглежда. Доста лекичко и ще е супер удобно, спортно. Следващият артикул е ето това вентилаторче. Сега ще го отворя. Ето така изглежда вентилаторчето. То е с батерии. От тези, които са за часовник, по-дебелите батерии. Слагат се ето тук отзад. Има си копченце. Отпред се пуска и се спира. Имаме като цяло още 3 кейса за телефон. Няма да ги отварям всички. Виждат се. Този е за iPhone 11 Pro Max. Ето така изглежда. Този е за iPhone 11 Pro в златист цвят. Има такъв, между другото, и сребрист. Следващият е за Samsung Galaxy A14. Ето така изглежда. Той е кафяво-бял, същото като банския. И тук имаме отново за Galaxy A14, отново с златист принт и този път лилав. Имаме протекторчета сребърни, такива където са за камера. Ето така изглеждат. Трички са, те са за iPhone 11. И вътре си има и такива почистващи кърпички, преди да ги залепим за самата камера на телефона. Следващият артикул. Така, тук имаме една кутийка, която по принцип е за самобръсначка. Но може, разбира се, да се използва и за съхранение на нещо друго или при пътуване. Ето така се отваря и се затваря. Следващият артикул. Ето в още едно пакетче. Това е една много красива гривничка за крак с пеперутки и има една дрънкулка с пеперутки и с камъчета. Много е нежна и красива и лекичка.
и ще седи доста красиво на крачето. Тук имаме една шпатула, която е за почистване на скара или по-скоро на барбекю. Ето така, отгоре си е шпатулка и тук е четка. Ето така изглежда. Тежичко е и изглежда, че е надежно и ще върши работа. Имаме едно много красиво сече, което го има в различни цветове. Това е в беличко. Горната му част от топ, който се връзва ето тук отпред. Ето така изглежда. Материята е много хубава. Ето това са панталонките към сечето. Ето така изглежда. И е много лекичко и красиво. Продължаваме с следващата дрежка. Тук отново имаме едно сетче от две части. Обаче тук имаме боди и къси панталонки. Ето така изглеждат късите панталонки. Те са малко по-широки. Тук има две джобчета. Отпред се връзват. Ето така са отзад. Отново са доста лекички. И това е бодито, което е по-изрязано и късичко. Ето така. Ето как е тук надолу. И ще седи много сладко според мен. И тук мисля, че имаме още едно сетче розово. Отново в размер XS. Отново е от две части. Ето това са панталонките. Много мека и лекичка материя. Ето това са панталонките с висока талия. И това е горницата. То е ето такава риска, която е с късо ръкавче отпред. Ето вижте как е. По-късичко и с тези сладки панталонки с висока талия ще седи много хубаво. И отзад си така. Много е красиво и материите на трите сета са доста хубави и със сигурност ще държат доста прохладно през лятото. Имаме две много хубави шноли, розови. Ето едната е с сърчица, а другата е чисто розова. Много са хубави, здрави са доста, големи са. Много ми харесват. Следващият артикул. Имаме един плик, който по принцип е за пералня. Ето така изглежда. Има в различни размери. Този размер е 50 на 60, има 30 на 40, 40 на 50 и 60 на 60. С ципе тук отгоре. Най-вече служи за обувки, за пералнята, ако искате да си ги изперете. Продължаваме с следващият артикул. Това са 5 чифта черни чорапи. Доста са меки между другото. Ето така изглеждат. И отвътре сега ще ви покажа как са. Ето. Много са меки отвътре и си речи, че ще топлят доста и ще са удобни между другото. Както вече казах, 5 чифта са за тази цена, която ще видите отстрани. Тук имаме един свичър, който е от тези училищните. Много е красив. Ето вижте материята как е отвътре. Черно-беличък е. Те са доста модерни по принцип. Късичко е, с копченца отпред. Има и малко по-различни моделчета от този, както и в различни цветове. Материята е хубава и ще топли. Следващата дреха.
Ето това спортно панталонче, което е с връзки отпред, има си джобчета. Ето така изглежда отдолу. Отново е дебеличко и ще топли доста. Размера му е XS, но предполагам, че ще стане и за S. Ето и отзад да видите как е. Харесва ми също и цветът е много красив. Отново имаме дреха. Да, това е едно боди с дълго ръкавче. Ето вижте как е отдолу. Ето така. И тук отдолу е хубаво, че е с копченца и може да се разкопчава без проблем, без да се съблича нали цялото. Това много ми харесва при тези бодите, които отдолу може да се разкопчават. Отново е много хубаво и явно момичето си го е съчетало с спортното панталонче. Ще седят много хубаво според мен. Имаме едни сандалки, белички, отварям ги. Ето така изглеждат сандалките. Те са такива преплетени. Хубави са, по-обикновени са, но предполагам, че ще са доста удобни. Такива мисля, че имаше и черни, освен белички. За кафяви не съм сигурна, трябва да погледнете. Ето и отдолу как е самата подметка. Имаме два кейса за 16 Pro Max, за iPhone 16 Pro Max. Ето, няма да го отварям. Този е първият. Той си има ето тук предпазите очите и на камерите. Хубав е. Този е изчистен. Няма предпазители на камерата, но е изчистен като цяло. И последното нещо от пратката са ето тези лепенки за рани, които са от тези по-широчките. Вътре са 50 на брой. Има такива, които са и по 30, по 100, по-различни размерчета. Много са хубави и вършат работа. Това е всичко от тази поръчка. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако и така, може да го харесате. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете долу в коментар. Ще се радвам да ви отговоря. Може да ме подкрепите, като натиснете и хайп. Безплатно е. Ако все още не сте се абонирали, много ще се радвам да го направите, като натиснете и камбанката, за да ви идват известия, когато кача нов видеоклип. Пожелавам ви хубав и успешен ден или прекрасна вечер. Довиждане и до нови срещи!